Дописима – всичко за вашето самочувствие и перфектен вид. Модерни технологии, професионализъм и специално отношение. Дописима – вашето място за здраве и красота. Тянка, намираме те на едно обучение по мезотерапия тук в столицата. Кажи ми, какви са новостите в сферата? Здравей, Криси! Имаме огромното удоволствие един от лидерите на световния пазар в естетиката, Филорка, да имат обучение днес в София и да ни запознаят както с новостите на пазара, така и да си припомним нещата, които вече знаем за техните продукти. Естествено, ние се възползваме отново да научим нещо повече. Както знаеш, ние много обичаме природосъобразните, по-малко инвазивните и естествено много действащи терапии за кожата. Това, което е ново и което за мен също беше изненада днес, е, че всъщност в световен мащаб има намаляване количеството на приложение на ботокс и филъри, което подказва за една тенденция, че хората като цяло се стремят, се обръщат повече към превенцията, не толкова просто към корекцията, защото загубата на обеми естествено се коригира с филъри, релаксираме мускулатурата чрез ботокс, но това е моментно решение на някакъв проблем. То не е всъщност таргетиране на същността на физиологията. Докато мезотерапията и въобще идеята с ревитализация на кожата, лично на мен страшно много ми допада, като начин човек да се грижи за себе си и да започне профилактиката на своята младост от буквално 20 годишна възраст. Мезотерапията, както много от нашите зрители предполагам вече знаят, това е просто една техника, чиято цел е да въведем активни съставки в дълбочина в кожата. Много пъти сме чували неинвазивно мезотерапия, електрическа мезотерапия. Там няма обождания, няма нарушаване целостта на кожата. Докато мезотерапия в същността си, която е създадена от доктор Пистор през 1952 година, точно това си има предвид. Мезотерапия чрез игли, многобройни обождания, да се въведат различни активни съставки до различна дълбочина. Било то в медицината, в спортната медицина за стави, дали ще в кости, дали ще сухожилия. Нали, зависи каква дълбочина и какво искаме да постигнем. Естествено, в козметиката и в естетичната дерматология ние се стремим към дермата, където се случват процесите на синтез на колаген, еластин, хиалуронова киселина. За съжаление, както и доктор Тончева днес ни напомни, за 10 години губим 6% от хиалуроновата киселина, намалява нейното производство, което автоматично значи, че на 50 годишна възраст ние сме загубили почти половината от това, с което сме се родили. И си иска една постоянна поддръжка, една постоянна грижа. Нейният съвет също беше към младите дами днес. Ако започнем на 20, възрастта между 20 и 25, когато човек видимо няма нужда от нищо, ако той тогава започне да се грижи с мезотерапия и стимулира синтеза на колаген, еластин, хиалурон да ги задържи на същите нива, тя каза, че има случаи, където може да задържим следващите 20 години, да продължим да изглеждаме на 25. Което всъщност е и нашия стремеж. Не да се борим вече с проблемите, когато те се появили, а напротив да се опитаме да избегнем въобще тяхното наличие. Хронологичната възраст е един от факторите. Но най-големия враг на кожата и старението на кожата, който стимулира, са слънчевите лъчи. Знаеш, младите хора колко много обичат да лежат на плажа, да се връщат с тен, да се личи, че са били на почивка. Слънцезащитата много пъти я пренебрегваме или я ползваме за едната седмица, в която сме на море. Вече е доказано. Слънчевите лъчи, особено УВА лъчите, те ги имат целогодишно, без значение, че не усещаме приятната топлина на слънцето през зимните месеци. Също така синята светлина също разрушава ДНК-то на молекулата на кожата, което
синя светлина има по всички лампи по офисите. Затворени сме, работим, много хора работят на бюра, телефони, таблети, лаптопи. Отвсякъде сме облъчени. И слънцезащитата трябва да е на ежедневна грижа и превенция, анти-ейдж, за всяка, не само дама, и за всеки един господин в нашето време. Ти спомена различните видове мезотерапия. Когато става въпрос за безиглена, какви са нейните предимства спрямо иглената и достатъчно ефективна ли? И всъщност как да се ориентираме, кой метод точно да изберем? Безиглената има основното си предимство, че няма иглия. Много хора, знаеш, имат страх от иглите. Разликата, естествено, има доста технологични решения, които твърдят, че активните съставки навлизат в дълбочина, но естествено тяхното количеството, което навлиза, винаги е по-малко от това, което би могло да навлезе посредством по-инвазивните или мини-инвазивните техники, като дерма-ролер, микронидлинг, мезопен. Нали, естествено, също типа с пистолети. Днес ни показаха абсолютно иновативен пистолет с 5 игли. Обикновено сме свикнали да виждаме пистолети, които са автоматизирани с една игла, но тук може да се работи както с една, така и с 5 игли. Това, че се използва вакуум допълнително, позволява да е по-безболезнена процедурата. Работи се на фиксирана дълбочина, проникване от 1,5 мм, което гарантира нашия достъп до папиларна дерма, точно мястото, където се стимулира колаген и еластин. Там са фибробластите, идеалната таргетна зона за нашите, за нашите процедури. Както се вижда на видеото, модела ни, той не ползва анестезия. Да, има усещане, но в никакъв случай не е нещо нетърпимо. Жените се подлагат на какви ли не процедури. Едно скубане на вежди може да е в пъти по-неприятно. Ежемесечно ходим по различен тип обезкосмяване, което също не са от най-приятните процедури. Така че това чисто психологически, иглата не е приятна, нали, човек усещане, че, нали, ще има игла и ще има мезотерапия. Но веднъж пробвал го, клиента много пъти каза, ма то това ли е? То не е страшно, много пъти използваме. Да, може да се използва и опойка, но тя е за чисто психологическия комфорт на клиента. Може, разбира се, да се работи с както безиглени, така и иглени методи. Зависи от пациента, от клиента, какво предпочита. Има дами, които имат панически страх, тогава е абсолютно безмислено да бъдат насилвани и да бъдат тормозени по този начин. Те ще стимулират производството на достатъчно свободни радикали от стреса, който им причинява тази терапия. В същото време пък има и дами, които, ако нямат усещането, те не вярват. Дори да има клинични проучвания, че да, активната съставка минава посредством различни видове, дали ще е ток, дали ще е светлина или друг метод, който помага проникването на активната съставка в дълбочина, тя, когато няма усещане, не го вярва. И всички знаем, че плацебо ефекта си има също важна роля за успеха на каквото и да е терапия, лечение, процедура. Така че тук и психологическия фактор и профил на клиента е изключително, изключително важен. Ти спомена, че идеята на мезотерапията всъщност е да се вкарат в кожата тези вещества, които, когато тя е млада, произвежда сама. Доколко обаче това може да се случи отвън навътре? Отвън навътре точно това е, че посредством мезотерапията ние сме сигурни, че те навлизат. Уникалното при коктейлите, които предлага Филорг като решение, е, че те са с 59 активни съставки, органични, които съответно са стерилни, но не са термично обработени. И те са активни в момента на поставяне, защото знаеш, те вътре има всичките необходими аминокиселини, коензими, ензими, витамини, минерали, антиоксиданти. Едни витамини, те са термоустойчиви, аминокиселините, те са термоустойчиви, нуклеинните бази, които има вътре, те по същия начин се разрушават при висока температура, който е стандартният метод за стерилизиране на продукти. Съответно, те дават всичко необходимо една клетка да бъде синтезирана, да може да функционира след като се изгради от аминокиселините и да бъде защитена от антиоксиданти и тя да може да функционира качествено. Затова и Филорга е златен стандарт, защото е името си NCTF, но Cellular Treatment Factor 135. 135 идва от 135%
повече пролиферация на фибробластите на 24-я час. А тези фибробласти съответно започват производство на колаген и еластин и до 72 часа ние имаме над 250% увеличение на производство на колаген, което само по себе си гарантира, че нашата кожа се стимулират естествените процеси, тя да функционира правилно. Това е мезотерапия, която е специализирана за ревитализация на кожата. Естествено, ако работим за целулит, ще се използват други съставки. Може да се използва и при алопеция, също много добри резултати се намират. Ако работим, в зависимост от дълбочината, в случая в дермата, ние искаме да вкараме активни съставки, които да стимулират и да подпомогнат функциите на основните елементи в дермата, които са фибробластите. Разбирам, че храним кожата отвън навътре. Колко често трябва да се случва това, когато говорим за превенция и съответно при една зряла кожа, която вече има видими бръчки? Протокол с доказани резултати препоръчва 4 процедури през 2 седмици, като вече след четвъртата се прави поддържаща след един месец пета. Хубаво е човек да направи серия от 2 пакета годишно. И горе-долу с 10 процедури на година ние си гарантираме да останем така вечно млади и да поддържаме качеството на кожата си, защото не е важно да нямаме пръчки, не е важно да имаме така едни изкуствени обеми и да изглеждаме като кукла. По-скоро хората не се страхуват вече от това, че ще остареят, но те искат да остареят и кожата им, въпреки това да е жизнена, да не изглежда уморена, да има сияен вид и самите те да се харесат, когато се видят. Не е идеята да крием годините си, да се срамуваме от тях, но по-скоро да се личи, че се грижим за кожата си и тя самата да се чувства добре. И за финал, удачно ли е да правим мезотерапии в този летен сезон, когато така навън слънцето активно грее, ние ходим по почивки или по-скоро след като приключи лятната отпуска? Не само удачно, даже е препоръчително, защото клиничните проучвания, които доказват подобряване на еластичността, хидратираността и производство на по-малко бръчки, съответно те показват, че кожата благодарение на състава, който имат продуктите и добавените от миналата година още 4 антиоксиданта, те защитават кожата над 90%. Кожата е защитена, клетката, което знаеш, слънцето през лятото, тогава е най-уязвима е нашата кожа и най-големи са щетите, които тя понася, и после днес се опитваме да се борим с последствията от така доброволното разрушаване на кожата, което си причиняваме. Затова, напротив, хубаво е дори преди лятна почивка човек да започне да си прави процедурите, за да може да защити кожата си. Тянка, аз много ти благодаря. Аз благодаря, Криси. Дописима. Всичко за вашето самочувствие и перфектен вид. Модерни технологии, професионализъм и специално отношение. Дописима. Вашето място за здраве и красота.